България пък отново се връща на картата на космическата индустрия. Компания възражда производството на космическа храна у нас. Всичко това се случва десетилетия след като България е сред пионерите и водещите държави в тази сфера. Как изглежда съвременната българска космическа храна и може ли да се консумира на Земята? Вижте в следващия репортаж на Айлин Дрикова и оператора Борис Пинтев. Това е леща с тофу и на опаковката винаги е добавено точно колко вода да се добави, топла или студена. Нашата леща е готова. През 1979 година на борда с първия български космонавт Георги Иванов има супи, мусака, десерти и дори българско кисело мляко. България влиза в историята като третата страна след САЩ и СССР, която създава собствена космическа храна. След години на забрава, една компания, основана от писателката Людмила Филипова и бизнес-дамата Нели Симеонова, връща страната ни на картата на космическата индустрия. Преди 6 години аз и съдружничката ми Нели Симеонова решихме наистина да възродим една от най-големите гордости на България от времето на космическата надпревара, а именно българските космически храни. Процесът за всеки пакет е дълъг и скъп. Храната първо се готви, после се лиофилизира. Водата се извлича при замразяване, докато останат само хранителните вещества. След като се дехидратира, храната се опакова в специални опаковки, които са изключително издръжливи на всякакви атмосферни условия, както и на радиация. Рецептите са предварително изработени. Всичките те са създадени от диетолози, от хора, които са специалисти по хранителни технологии. В менюто вече има десетки ястия. От крем карамел, мусака и леща до рибни продукти, които рядко се срещат в подобен вид. Това, което прави българските космически храни предпочитани от останалите, са няколко неща. Едното е разнообразието. Другото е особения пикантен вкус, защото горе в космоса, заради микрогравитацията, налягането, което се получава в главата, създава усещане на така наречения COVID синдром. Освен това, българската космическа храна прилича на истинска, с хапчиците, може да видиш картофчето, месцето. Храната може да се консумира и на Земята, като е много подходяща за изкачване на Еверест, експедиция на Антарктида, военни мисии, както и при бедствия и аварии. Това е идеалната храна за хора, които имат различни активности на открито, кампингари, катерачи, всякакъв вид спортисти, хора, които искат да следят своите калории. Това е първата компания от 1989 година насам, която се занимава с производство на космическа храна в България. В момента преговарят с една от най-големите частни космически компании в света. Това е една от нашите мисии реално, която е на компанията ни. България отново да бъде производител на космическа храна, както е била в миналото. И всъщност да върнем страната ни на картата на космическата индустрия. 3,